тъчка и една стрелка. Не, ъто, къде ти е посочено? Виж, ъгълът е остър. Тук, ето. Не, бе, мамо. Малко, малко. Където има, имаш стрелкичка надолу. Да напишеш буквичката А. Така, сега дай тук да измислим едно изречение да напишем. Аз знам. Лисицата е по-хитра от вълка. Не могат да четат, а само сричат. Малка без рок. И ние ще пораснем на тога два. Малко е голем и по-орок. Почете не е у нас. Да получава. Хайде, елате насам. Хайде, тате, ела. Хайде, гугите. Браво!